Така, задачата днес е да направим материал, който от едната страна да отразява напълно, от другата страна да бъде 100% прозрачен. И това, което имаме в момента, е точно такъв материал. Значи от една страна, ето тук се вижда как имаме отражение, а от другата страна, която сега ще рендвам, ще видим, че материалът е прозрачен. И всъщност това става, като се използва материал, който се казва Top-Bottom материал, който спокойно можем да създадем тук в ново поле. Значи това поле слагам материала тук в този обект, пускаме рендъра, за да видим как ще излезне един абсолютно плосък материал и сменяме материала от полето за смяната на материали. Искаме да избереме Top-Bottom материала, който ни е ето тук. Посочваме го, дискардваме стария материал, значи всъщност не, ще го запазим, защото ни трябват все пак два материала, които да използваме, като в долния материал ще вземем стъкло, което е от вместо стандартния материал. Ще използваме, ето тук имаме glazing материалите или Solid Glass директно. Ще взема, така че това ще бъде в момента чисто стъкло, което просто е прозрачно, има много малък процент на отражение. И другия материал, който беше стария, който е сивия материал, всъщност искаме да кажем, да влезнем в него, че това ще ни е чист хром. Метала хром, това означава, че това все едно имаме чисто стъкло, т.е. огледало, което всъщност ни дава такъв вид на цялото нещо. Така, този материал е сложен вече на нашия обект. Искам да го рендвам и видя как ще изглежда. Така, значи тук в този момент е хубаво да смениме двата материала, тъй като явно в момента не са правилно сложени. Ето тук се вижда как е в момента стъклото е от горната страна и когато се разместя обекта, ще видим, че от долната страна всъщност е огледалото или хрома и получаваме отражението. Така, важното в случая е обекта, който имаме, да имаме две ясни части, едната нагоре, другата надолу. Всъщност да е плътен обект, да не може да е съставен просто от две повърхности, т.е. от една повърхност, една равнина. Но все пак може и да пробвам, ако това ни е един плейн, дали ще можем на него да сложим такъв материал и да използваме отново същото нещо. Така, ако ги сменя, какво се случва? Така, значи в случая просто не може да е плейн, а трябва да е дебелина, да имаме дебелина за нашия обект, което аз ще направя, като си сложа един shell модификатор на този плейн и ще видим, че тогава би трябвало същото нещо да работи и при плейна. Така, значи идеята е просто да имаме някаква дебелина. Пускаме си рендър, ето ни го стъклото, което отразява и сега завъртаме, за да видим дали т.е. пречупване имаме тук. Завъртаме се от другата страна и виждаме, че имаме отражение. Записваме файл в Max 2010 формат. Това ще е Glass Mirror. Това беше урокът за днес. Ако има нужда от нещо друго, ще